видно прво ќе замислиме. Прво ќе замислиме оригиналната верзија, после нашата школска проверка. Хајде да видите како тоа го мислам. Да примем добро, ќе замислиме, пејачки да кажам, оно што бе посоките, како, како се сеќи. Това е рефрен. Така е да бъдете друго, не се сеќи. Е, на пример, сега како е? Не, не ми е као... Е, сега како е повезено? Иако е весела песната, и сега за тек се кажува за тинеджерите и како нещо минуват и след това, како сега, кака мислам, поръкта на песната е да каже и ако миниш не става фаза и нещо миниш, това може да се оставиш позитивен. За това песната така го изразува това остане и си позитивен. И ако миниш не става фаза и не тежкото, пак е едно и позитивен. Иминатиот пат мислам дека кажаме, не знам кој каже, дека не подсеќа, дека после нешто лошо, тоа ќе добро. Да, да, дека да. Нешто лошо завршило и да добро. Е, да. Ете, има нешто, сме погодени. Ајде, ми друго е нешто беше. Тоа е, не Знаеме како е било. Може да го даде за мисля. Сека се да се положи. То, е от тук си. Всяко е какво се мисля. Що ви е от какво се мисля, то ще и пусти без. Тежко. Исто. Исто? Добро, ойде да видим. Не за така се мисля. Така? А, например, как ви замисляме вашите школски? Искам? Що не си да си разпомнят тия тексти и сте се какво я знаят? А, че? Това искам. Да. Само да кажем, искам от само перспектива от тренажерите. Ага. И они да се съгласуват с това, що оригинал песната е. Сборил сами сами на този лиценци. Например, както звучи от сцена. Повече заедно пеят. Би рекол сцена на цялата песна. Да. Како тинеджерите минуват денот и после како заедно се и веќе ја пеат песната и тоа шират позитива така. И веќе тие што ги мале тешки фази, знаеш ги губат. Што вика веќе да се позитиви. От шо били етажа. Пред тоа сега веќе се заедно, пеат заедно и веќе се позитиви. Да. Не знам, вчера кажав, така ми се појави слика дека едно дете почнува да... Јас вчера рекол дека е за случка, ама сега исподам дека е проблем. И после сите најдно се вклучуват за проблем да разговарат. Да. Ти да се ала како ми бил стопи? Ти да се опиасам.
Znači, mi se periodu kako će. I se... Prekino s ovom, preko se ti imam s ovom, tako se? Uvijem naš ovom uvijem nevo, vidiš. To je isto, isto je to, tako? Друг ми, както би замислил? Без наечи на текстът, я сказа вчера, исто ми останало мислене за детската песна, шо е, нали, от детската. Без да го знам текстът, я си правам слика, како они се, нали, вада или на некой пикник и сите заедно се и пеят нещо. Така. Не мала се да кажа за проб. Мислам да го направим вече да реизползвам. Само че да слушам и че кажеш, че нещо е потребно. Мисля, че трябва да смела. И тоа се отдела от нас малце. А? И тоа се отдела от нас малце. Това. Може не дел, може малко кажа. Може да остана. Твоето е дел. Твоето е дел. От нас там мислим. Не е остана. Да, да, остана. Може да остана. Да, мислим да ги не бъдете с това. Ама и да само. Само последния мое остана. Претендене. Как ти видим? Цяло много песни. А? Цяло много песни от сега. Не, не. Ти къде ще там дай се да усмича, да му ще сега. Не, това е по-задикане. Те заедно бе има тук една другиница. Да. Професионално. По-задикане. Ама все пък, нали, моят това да се додаде малко. Ти не си никой. Да. Е, това още ти се обработва, това още да, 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 се обработва, това е само сега, що сакаме да имаме тези си. Така? Да, да. Хайде да видим, що сме направили. Как я рад. После того, как тут сразу, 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 сразу,
Да. И това е супер.
и вашата иллюминация също много добро функционира. Разписвате за емоции, как е жанър на филма, какви сцени има, каква е история, какви са характери, нали? Пошо беше много, много добро. Това беше еднъж и да се видим скоро.